обещах, ще снимам хак за Clash of Clans, но ще ви го обясна. Няма да включвам, нали, всичко. Ще ви го обясна така по-бързо, защото нямам време. Значи, чакайте една тук. Аз съм... Опа, нещо включих. Опа. Така. Значи, първо трябва от Google Chrome, не от интернет, от Google Chrome трябва да си изтеглите приложението дойте тук долу, под Need for Speed. След като си го изтеглите това приложение, там трябва да напишете KingRoot, ето това тук, KingRoot. Изтегляте си го, включате KingRoot и трябва да изчакате да ви се изтегли. След като ви се изтегли, аз пак да ви се изтегли, да ви се рутне, то трябва да стане на 100%, малко бавно ще стане. И ако ви е completed, значи всичко е минало като... Да. А ако ви спише файлът, значи или нямате интернет, или устройството ви нещо, не знам. Така, аз съм на S3 става. Пробвал съм. И се надявам на вас да ви стане. Така, след като изтеглите и си го рутнете, трябва да си свалите тази програма Rootchecker Basic. То се казва Rootchecker, но не знам това защо е така. Rootchecker, тази иконка. И като си го изтеглите и там пише... то там го натискате и там излиза нещо като... програмка. То не е програмка, то го цъкаш и то ти изписва дали ти е комплейт и дали ти е рутнато устройството. И като ако ви е completed, трябва да свалите ето това Xmod Games, ето това отдолу. Там трябва да си го свалите от Google Chrome. След като го отворите, той ще ви пише дали искате да си рутвате устройството, но вие вече трябва да сте си го рутнати. Вие сте си го рутнати. И там има Clash of Clans. Трябва да сте си изтеглили Clash of Clans. И да сте малко трябва да сте, примерно, не както от началото почвате Clash of Clans, а малко да сте направили, примерно там от 3-4 тези. Така, и след това, там пише Mod Install. Инсталирате мода, то като ви пише Install, натискате Launch, пускане, то ви се пуска играта отстрани, имате едно като малко роботче. Натискате го, там долу пише с букви Xmod, цъкате Xmod и то ви излиза нещо като мод меню, от което си избирате колко Dark Elixir да имате, колко Gold, колко само еликсир да имате, колко Barbarian, колко гемове и колко трупи да имате, кой таунхол да сте, кой левел да са ви трупите, много неща. И това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, лайкнете клипа, за да знам колко човека ме гледат и на колко съм им помогнал. И това е от мен. Чао!